скъпи приятели! В това издание на предаването ще станете свидетели на премиерното излъчване на обзорния ни филм за 25-я Старопланински събор Балканфолк, 12-то издание на Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та Световна купа по фолклор Велико Търново 2022. Уточнявам, че и тази година Световната купа по фолклор се проведе и в присъствен, и в онлайн формат. И така, от 12 до 16 май на обновената сцена в Летния театър на Старопрестолния град изява имаха над 120 фолклорни състава. 25-я Старопланински събор Балканфолк се реализира под патронажа на Националната комисия на България за ЮНЕСКО с финансовата и логистична подкрепа на община Велико Търново и в рамките на музикални празници Еврофолк, които се провеждат под екидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, партньор на ЮНЕСКО по Конвенцията за нематериално културно наследство. Специално за вас, нашите зрители, подготвихме ето това обзорно видео. Здравейте, добра среща тук във Велико Търново. Как сте? Как се чувствате? Добре се чувстваме. Приятно ни е, че сме в Велико Търново, във вашия град. Следим Балканфолк от дълги години и много отдавна искахме да гостуваме тук на фестивала, но това сега се даде възможност. Идваме от село Радуил Самоковско, първото село на река Марица, под Боровец. Какво ви води във Велико Търново? Ами участвахме в много фестивали и в Еврофолк сме участвали, в Китен, в Слънчев бряг, в Несебър и сега решихме на Велико Търново да дойдеме. Тук за първи път ли участвате? Да, за първи път тук участваме. Хареса ни много. Миналата година за първи път участвахме на фестивала в град Поморие, организиран от Европейска асоциация. Но останахме много доволни. И решихме да повторим. Още повече, че вече знаеме как минава фестивала, какъв е реда и колко е приятно да участваш на него. Напоследък, честно казано, нямах много участия, да дори не съм участвал на фестивали отдавна. Защо реши да дойдеш тук? Ами, защото ми липсва този фестивал, отдавна не съм се явявал, исках да отново да преживея тази емоция, която е много хубава. На каква възраст беше, когато за първи път участва в Старопланински събор Балканфолк? Спомняш ли си? Да, спомням си. Бях на 10 години през 2014 година. Може би за 7 или 8 път участваме. Имало е години, в които сме прескачали, просто защото си е съвпадало с някое турне в чужбина, но когато сме си тук в България, никога не сме го пропускали и това е една от сцените на Балканфолк, на която танцуват децата ни с голямо удоволствие. Първото, което ни води тук в Велико Търново, това е любовта към българската народна песен, към народното творчество и всички знаем едно, че трябва да популяризираме, да съхраняваме и да разгласяваме нашата българска странджанска народна песен с огромно желание и любов. И второто, за което сме тук, е за това, че обичаме Велико Търново. От годините 98 до 2011 година ние сме участвали без прекъсване всяка година. Ще продължаваме да идваме тук, да пееме и да съхраняваме странджанската народна песен. За кой път състави от читалището участват тук на тази сцена? Няма да мога да ги приборя, доста са. Аз поне идвам поне за 12 или 13 път.
с различни състави. Атмосферата ми харесва, организацията ми харесва. Организация, всичко е на ниво, както се казва, европейска му работа, но всичко е много, много добре направено. С колко формации излязохте днес на тази сцена? С 5 формации. Може би за 20 път ансамбъл участва в Старопланински събор Велико Търново. Аз искам да кажа благодаря за топлото посрещане. Благодаря ви! Добър вечер, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости! Започва официалното откриване на 25-я Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 12-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2022. От 12 до 16 май в трите музикални форума участие ще вземат над 1500 изпълнители от 110 вокални групи за народни песни, танцови състави, фолклорни ансамбли, клубове за народни хора, групи за стари градски, популярни и естрадни песни, народни оркестри и класически хорове. Време е, уважаеми дами и господа, да представя и официалните лица на сцената. Господин Нейко Генчев, заместник кмет на община Велико Търново, ресор хуманитарни дейности. Господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и председател на Старопланински събор Балкан Фолк. Журиращата комисия е в състав маестро Георги Янков, музикален специалист. Господин Валентин Хълваджиев, хореограф. И госпожа Марияна Нуцова, етнолог и програмен директор на Еврофолк ТВ. Уважаеми дами и господа, участници, скъпи гости, добре дошли в историческата и духовна столица на България, град Велико Търново. Изключително ни е приятно, че отново сме заедно и че отново сме домакини на това изключително събитие. Позволете ми от свое име да поздравя всички участници и да пожелая успех на фестивала, всъщност на този конгломерат от приятни събития, който ни очаква. Имам и приятното задължение да прочета поздравителен адрес от името на доктор инженер Даниел Панов, кмет на община Велико Търново и председател на Националното сдружение на общините в Република България. Уважаеми господин Николов, уважаеми дами и господа, Велико Търново отново приема най-утвърдения и знаков фестивал за народни традиционни изкуства в Европа – Старопланински събор Балкан Фолк. Четвърт век историческата и духовна столица на България събира на едно място пазителите на богатия български фолклор, безценните ни традиции и обичаи. Събития от ранга на Старопланински събор Балкан Фолк имат своята доказана роля и принос Велико Търново да бъде столица на българската култура, град, в който българският дух се усеща най-силно. Благодаря на всички вас, уважаеми организатори, и особено на вас, скъпи изпълнители. Бъдете здрави! Уважаеми гости, скъпи участници, драги зрители, щастлив съм, че мога да ви посрещна с добре дошли в старопрестолния град Велико Търново. Градът, който пази величието и най-големите надежди на българите. Величието от втората българска държава и надеждите за по-добро бъдеще. Благодаря на всички участници в Старопланински събор Балкан Фолк, както и в Националния шампионат по фолклор Еврофолк, така и в Световната купа по фолклор. Благодаря на Националната комисия на България за ЮНЕСКО, по чийто патронаж се провежда Старопланински събор Балкан Фолк. Благодаря на община Велико Търново за изключителното съдействие. Благодаря на организационния екип. Благодаря на телевизионния екип от телевизия Еврофолк. Благодаря на журиращата комисия. Официално откривам 25-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк
12-то издание на националния шампионат по фолклор Еврофолк и 7-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2022. Да ви е честито и успех на всички! Това отлично представяне и високата оценка на журито. Споделете сега как се чувствате. Здравейте. Ами чувстваме се прекрасно и дечицата също. Въодушевени, щастливи, слънчеви, усмихнати и дори със сълзи на очите, но от радост сълзи. Много ли ви костваше тази награда? Да, наистина пандемията ни отдалечи известно време от нашата работа, но ние, понеже си обичаме нашите песнички и с удоволствие продължихме напред. Това са едни прекрасни дечица, които участват на много места, на всички празници и с любов и с удоволствие продължаваме напред. С какъв репертуар се представихте? Предимно от нашия край, от Пазарджишкия регион, основно, защото смятам, че където и да отидеме, трябва да имаме лице, все пак. Дори с песента да се разбере и да се знае, просто да се види откъде е фолклорната група. Високо качество на изпълнение, как се постига? Камерен състав и въпреки това? Ами, аз мисля, че най-вече любовта към това, което правят дечицата. Аз също с дълги години се занимавам, ръководител съм и на детски ансамбъл Елица. Едновременно с тях работиме и, така да се каже, продължаваме традициите на нашия край, на нашия фолклор. С любов продължаваме напред и така. Добра среща във Велико Търново. Как сте? Супер! Благодарим за гостоприемството на Търново. За кой път съставът участва на великотърновска сцена? По принцип танцов състав Търкича участва за втори път, но това е друга група вече, друга възрастова група. С какво се представихте толкова добре, че заслужихте вниманието на журито и тези големи отличия? Единият от танците, Пролетна закачка, е най-популярният търкийски танц трите пъти. Те го овладяха с голямо майсторство, така че може би с това грабнахме журито. Доволни ли сте? Да! Вие сте към средно училище Христо Ботев. Това специализирана паралелка ли е за танци? Не, не, нямаме специализирана. Това е танцов състав, който от 20-ти на години вече работим, но си е извън класна форма. Ходили сме в чужбина, сега ни предстои пътуване в Прага. Заради пандемията се отложи фестивала с 2 години, но надявам се тази година всичко да се случи както трябва. В Италия също бяхме. А как се отрази този период на пандемия при вас? Успявахте ли да поддържате форма все пак? Не, много зле. Събирахме се тогава, когато е разрешено, когато е възможно. И всъщност успешните репетиции станаха сега накрая, когато всичко беше
отворено, за да можем да се съберем и да направим. И съм благодарна на децата, че за краткото време, в което успяхме да се съберем и да репетираме, постигнахме такива резултати, а пък ако имахме възможност, може би много по-добре ще да бъде. Благодаря ви много за това интервю и за участието. Довиждане! Довиждане и на вас! До нови срещи, надявам се! Тази вечер. Първо да споделите. Ами как да ви кажа, вълнуваме се, чувстваме се много добре, особено след тези награди. Всички сме удовлетворени. Тук сме за втора поредна година на Балкан Фолк. И да ви кажа, и лани, и тази година чувстваме едно удовлетворение от резултатите, които се получиха. Тук се срещаме с доста така колеги, танцови състави, певчески групи, които нас ни вдъхновява и удовлетворява. Репертуара, който изпълняваме, най-вече от родопите, наши местен репертуар. Включваме някой път и песни, които са от други области на страната, македонски, тракийски, но специално за фестивала се представяме само с родопски песни. Там, където ни е силата. За това фестивално лято, да ви кажа откровено, имаме доста участие. Сега на четвърти ще имаме един преглед на художествената самодейност. Предварителен преглед във връзка с Копривщица. След това имаме други участия на националния фолклорен фестивал, конкурс. Фестивал с международно участие в село Полковник Серафимово с песните на Георги Черенгиров. След това имаме други планове, дай Боже да се осъществят. Това е пак под ваша опека в град Китен. Да се надяваме, че и юли месец пак ще бъдем на европейския шампионат. Велико Търново, първо да споделите как се чувствахте днес тук на Търновска земя. Прекрасно беше и времето, и всичко, и погледахме малко и от фестивала. Доволни сме от организацията, от всичко, абсолютно доволни сме. Колко километра идвате? Около 400 км е нашето село Марикостиново от Велико Търново. Миналата година за първ път участвахме в жива вода балканския шампионат. После участвахме в световния шампионат по фолклор в Несебър и Слънчев бряг. И сега сме тук в националния шампионат. От две години и половина работим и се виждат резултатите. Нали? Интересен е репертуара. Ими репертуар, ние се стараем да са песни от нашия район, в смисъл от Марикостино и околните села. И
И има сега една песен от Ивайло Шопски, негова разработка за освобождението на Петрична и втората ни песен, която е. От него той ни позволи да я ползваме, да си я направим по наш си аранжимент и да си я изпълним. Благодаря ви за това интервю. Надявам се да продължавате да работите все така сериозно със състава и когато имате възможност, заповядайте отново. Честитя ви наградата. Радвате ли се? Ей, разбира се, разбира се. Винаги се радваме на награди. Това е едно признание за нашия труд. Да крия вълнението си, то сигурно е изписано на лицето ми, изключително развълнувана, не само аз, а и танцьорите от танцов състав Хемус към община Враца. Страхотна атмосфера, страхотна организация. Просто нямам думи в момента. Разкажете ни повече за Хемус. За първи път гостувате тук. За първи път, да. За първи път сме в Търново на фестивал на участие. Танцов състав Хемус при община Враца е създаден през 1967 година от изтъкнатият учител Цветан Тодоров. Той е и мой учител, наш учител. За годините на своето съществуване състава е носител на много награди. В колекцията си има гран-при от Владикавказ 2013 година. Първо място 2011 в Международен фолклорен фестивал в Беларус и много-много други. Просто за тези се сещам в момента, защото наистина съм развълнувана. Тази година трябваше да празнуваме 55 годишен юбилей. Така че тези награди ги посвещаваме именно на този юбилей. Може би есента или може би другата година ще го отпразнуваме подобаващо. Знаете в какъв период бяхме всички, цялата култура в България. Въпреки това ние успяваме, ние оцеляваме. И сме щастливи от това. Не на последно място, може би тук е момента да благодаря на община Враца за цялата подкрепа, която има състава, която има тези младежи, мъже и жени. Защото състава е на различна възраст. Не може да се определи като юношески, но не може да се определи и като по-голям. 50/50. Но за нас е важно атмосферата. Това, че се чувстваме като едно семейство, че сме заедно в хубави моменти като този и в леко тъжни. Аз самата съм била танцор, израсла съм, моите деца са танцували, така че го приемам като мисия, като отговорност и ще го правя докато имам възможност и сили. На кои танцови произведения заложихте за тези конкурси? В своя репертуар, благодаря за въпроса, танцов състав Хемус при община Враца има танци от танци образци в българската хореография. Днес заложихме на танца Мизийска свита на Йордан Янакиев и на Копаница, танца Копаница, тракийски танц на Кирил Харалампиев. Както казах преди малко, това са образци в българската хореография. Ние ги изпълняваме в вида, в който са поставени от самите хореографи. Самите хореографии на времето, преди 50 години, са поставили тези танци лично на съставите и за всеки колектив те са преценявали по какъв начин да изглежда танца. Танца Мизийска свита и танца Копаница са поставени по този начин на танцов състав Хемус и ние ги изпълняваме така. Благодаря ви за това интервю. Да споделите и вие, доволни ли сте? Да!
Първо да кажем добър вечер и се радваме, че за пореден път сме гости на вашия фестивал и на прекрасния град Велико Търново. Ансамбъл Фолклорика е създаден през 2010 година. През своето съществуване до момента има множество участия както на наша сцена, така и в чужбина. Участвали сме в Южна Корея, в Индонезия, в Катар. Помагай, в Катар. Катар, Сингапур и още много, много дестинации. Изглеждате като професионален ансамбъл и въпреки двете години на COVID-пандемия, как успяхте да съхраните състава и да имате това ниво на изпълнение? Ами беше трудно, но се справихме. Справихме се и аз мога да кажа едно огромно благодаря на този състав. Това не е целият състав тук в Велико Търново, но благодаря на целият състав и се покланям. Благодаря ви. Обичам ви адски много. Нека да кажете с какво произведение се представихте. Представихме се с танц по Гергьовден, по хореография на Димитър Димитров и музика на Красимир Кюркчийски. Това лято програмата наистина ни е запълнена. Имаме един много изключително важен концерт утре, за което сме щастливи, че ни поканиха на този концерт. Това е 60 години на сцената Димитър Манов. Който утре ще бъде на сцената на зала 2 на НДК и ще участваме редом с професионалисти, както и от Националното училище за танцово изкуство. За нас това е огромна чест, защото в редиците ни, освен хора, които някога са завършили танцови училища, голямата част са хора-любители. Тоест, това са танцори, които наистина в свободното време идват и с огромно сърце, дават всичко от себе си, за да изглеждат като професионалисти. Благодаря за това, което преди малко казахте за тях, за добрата оценка. Наистина много се стараем. Стараем се по правилен начин да ги насочваме, обучаваме, подкрепяме. И наистина колектива е невероятен. Това ни е третото гостуване. Мисля, че преди 4 години, могат да ме поправят танцорите, ако греша, тогава спечелихме голямата награда. Освен, че спечелихме златен медал и златен орфей също, а и гранд при, което беше голяма чест и също така могнахте да подновиме част от костюмния си фонд. Благодарим ви, че го правите. Важно е, защото за един ансамбъл, който сам се опитва да се подпомага, да съществува, такава подкрепа и такива награди наистина са ценни. И с нетърпение очакваме следващото ни участие, което ще бъде в град Хисария. Заповядайте да ни гледате и там, където ще представим едно от чудните произведения на големия хореограф Димитър Манов, на който утре ще играем на юбилея. Чест да присъстваме на вашия фестивал-конкурс и се радваме, че сме тук. За първи път участваме. Да, какво ви доведе?
така, в интернет намерих много хубава информация за този конкурс и решихме да опитаме, защото изпълняваме доста обработки на фолклорни песни с много любов и с много така желание. Групата е създадена от 2003-та, но от тогава са минали доста поколения. Тези са поредното попълнение, но пеят от по-малки, така че вече имат изградени навици, традиции и много отскоро всъщност, от година-две, започнахме да пеем обработен фолклор и то акапелно. И за тях е изключително удоволствие и удовлетворение за това, че се получават нещата, а и българския фолклор, всички знаем, че това е най-ценното на българина и най-прославещото го по света. Със сигурност имате много успехи до тук. Да, това е истина, но не означава, че здраво сме стъпили на земята и мисля, че продължаваме в същия дух. Се радваме, че пак сме заедно с вас, пак присъстваме на това прекрасно фолклорно събитие, което няма равно на себе си. Състава е сборен. Три формации в едно, защото така се чувстваме по-силни, по-емоционални и сякаш изпълненията са ни също на по-добро ниво. Те са Бусманци, читалище Бусманци, читалище Обеля, културен център Люлин, град София. Със сигурност и по-трудно се работи така, но въпреки това постигате успехи. Как? Да, наистина, много е трудно поради цялата ситуация в страната. Много е трудно, но някак си желанието, хъса, обичта към народната песен и народната музика ни обединява и ни кара да правим репетиции, да преживяваме приятните емоции и да се явяваме на фестивали, да печелим награди. От колко години съществувате в този формат? В този формат сме от 4 години. В този формат. Така на всички много ни харесва. Много е задружен целият колектив. Тази награда как ще подейства на състава? Мисля, че ще им подейства великолепно и че това ще ни стимулира още повече да вървим напред. Съм се много щастлив от представянето на танцовия състав на този форум и от оценката на журито и от наградите. Как мина зимата за вас и това участие? Първо ли беше на по-голяма сцена след затварянето? Имахме два момента на прекъсване
за репетиции. Та година за първи път е на такъв голям форум да се представи състава и мисля, че се представите много добре. Какво беше усещането отново да стъпите на голяма сцена, да покажете какво можете? Ами това е чувство, което не мога да се опише. И за танцорите, и за мене като ръководител, и като участник. Това е... Не мога да го опиша. Да излезеш на сцена и да покажеш това, което можеш. И което се научил хората да играят. Понеже аз съм ги научил тия хора, от по-възрастните хора, и искам да ги предам на по-младите, за да мога да си поддържа фолклора на България. Кого сте се учил? Има ли конкретни хора, които сега може да споменете? Да. Аз съм се учил от Байлия Вратенаров. Бог да го прости. Той ми беше на мен първият учител, когато почнах, бех пети клас, когато почнах да играм народни танци. Това ми беше първи ръководител. От него съм научил всички фолклорни хора, които са характерни само за Петричкия регион и са принесени от изселниците от Егейска Македония в Петричкия регион. Те са характерни само за този регион. И са около 30 хора. Аз се гордея, че ги знам. За четвърти път участваме и ще продължаваме да участваме. Никога да не секва този празник. Тук в Търново, това е най-големият празник с фолклорен, за участват тия млади хора, да се радват тук да продължават да поддържат този фолклор. Виждам, че водите нови деца, но въпреки това запазили сте нивото, качеството на изпълнението, сложността в танците. Как го постигате? Как? Този път решихме да участваме с подрастващите, което е така сигурност, че и след време ще поддържаме с тия млади хора, поне 10-15 години има да танцуват. Разкажете ни повече за Фаворит. Кога е създаден? Вие от кога го ръководите? Фаворит е създаден преди 11 години, аз го ръковода 6 години и не мога да се разделя с тях. Въпреки годините ми не мога да се разделя с тях, така че ще продължаваме да работим, да заедно да сме. Какви танци представихте на сцената? Днеска представихме само Северняшка област и имаме и други други едноградски области репертуар. Днеска решихме да се представим нашия фолклор, Севернешкия. Как възприемате тази награда? Вие сте сред малцината, които я получават. Ние за втори път я получаваме, за което благодариме. Еми, чувството е така необяснимо. Така, мисля, че имат заслуга децата за това, с което сме удостоени. Живот и здрави, все така да поддържат това ниво. Доволни ли сте? Да! Благодаря ви много за това интервю. Бяхте чудесни на сцената. Продължавайте така и винаги, когато имате възможност, заповядайте отново. Лот куб
щастливи сме, че сме в България. Ние сме за трети път тук. Винаги сме много добре посрещнати от българите и от организаторите от Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Искаме специално да благодарим на организаторите и на директора на Европейската асоциация. Скажете ни за ансамбъла, откъде идвате, какъв фолклор показва? Ансамбълът е основан преди 16 години. Ние сме автохтонни албанци от Черна гора. Представяме нашия традиционен фолклор. За трети път представяме в България и носията джублета, традиционна женска носия, която е наблизо 4000 години. Много сме благодарни, че сме тук. Благодарни сме на Господ, че спечелихме тези купи и медали. В изпълненията си използваме лаута, лютня, който е много-много старинен, традиционен за нашия народ инструмент, както и овчарската флейта, която донесохме тук. Тя е на 200 години. Изпяхме ли учени песни, които са пяли по-възрастните жени на своите деца, когато са ги слагали да спят. Едно от най-старите неща, част от наследството ни от лирите, е уредът за въглища, който вие и публиката видяхте по-рано. Освен, че включихме в сценичното си представяне и молитви на нашите предци, които са на 2000 години, ние донесохме с нас и предмети, елементи от униформата на нашия национален герой, Георги Кастриот Скендербек. Много ви благодаря за това интервю и за участието тук. Заповядайте отново. Ще ви очакваме на световния шампионат. Шумфан Нерсадил. Миро Павши. Виждане! Миро Павши. Виждане! Доволни ли сте? Да! Очевидно е, че и журито е доволно. Да споделите първо какви чувства, какви мисли ви минават сега. Здравейте! Ние сме младежки танцов състав към фолклорен ансамбъл Родолюбие, град Кюстендил. За първи път сме в този прекрасен форум, уникален фестивал. Емоцията е много голяма, смесена с сълзи, смях и самочувствие, че наистина са покорили тази невероятна сцена. Колко деца водите? Ами те са приблизително около 30 деца. Мои си, така че аз вече не ги вода. Около 30 деца са в момента. От всяка възраст, от 6-ти клас до 12-ти клас. Ние представихме с три танца от три различни етнографски области. От Тракийската етнографска област, от Пиринската и от Суплък. Поздравявам ви за тези успехи, които постигнахте тук и се надявам скоро пак да се видим. Ще уважите ли поканата за световния шампионат? Да! Ето се не по себе си говорят. Благодаря ви. Имайте хубава вечер във Велико Търново и до скоро. До скоро. До скоро. Уважаема публика, уважаемо жури и гости! Започва официалната церемония по награждаването и закриването на 25-тия Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 12-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. За церемонията по официалното награждаване и закриване на трите форума от музикални празници Еврофолк организаторите получиха цветя от инженер Даниел Панов, кмет на община Велико Търново и Венцислав Спирдонов, председател на Общински съвет Велико Търново.
Официалното награждаване на номинираните състави започва с връчването на специалната награда на община Велико Търново с кмет инженер Даниел Панов. Наградата получава вокална формация Морски песачинки към сдружение Art Music град Бургас. Наградата връчва господин Георги Чокуров, главен експерт, дирекция култура, туризъм и международни дейности в община Велико Търново. Още една специална награда от телевизия Еврофолк, основен медиен партньор на музикални празници Еврофолк. Тази награда получава танцов ансамбъл фаворит от град Угърчин. Наградата връчва госпожа Мариана Нуцова. Получава я представител на ансамбъла госпожа Цветина Бамбова от град Угърчин. Ансамбълът ще получи безплатно заснемане на видеоклип, който ще бъде реализиран при участието на фаворит в световния шампионат по фолклор. Специална награда по критерии сложност и техника на изпълнение получават участниците от детска фолклорна група Слънце към Народно читалище Просвета 1929, село Бушуля. Те нямат представител, затова наградата ще бъде изпратена до родното им място. И така продължаваме с следващата специална награда. Тя е отсъдена от журито по критерии представяне – костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар. Наградата отива при мъжка певческа група към Народно читалище Просвета 1937, село Марикостиново. Художествен ръководител е господин Георги Туримацев. Наградата връчва господин Георги Янков, член на журиращата комисия. Ред е на специалната награда по критерии сценично поведение. Поведение на сцена, контакт с публика, излъчване и артистичност. Тя се присъжда за детски танцов състав Тракийче към Средно училище Христо Ботев, град Айтос. Тъй като те нямат представител днес тук, наградата ще бъде изпратена до град Айтос и ще бъде връчена официално. Връчва се още една награда за сценично поведение. И тя отива при детски танцов ансамбъл Болярче. Наградата ще връчи господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и председател на Старопланински събор Балкан Фолк. Трето място на 12-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2022 се връчва на фолклорен ансамбъл Георги Челенгиров към Народно читалище Отец Паисий 1926, село Полковник Серафимово. Художествен ръководител е господин Съби Кайджиев. Бронзовия турфей връчва маестро Георги Янков, член на журиращата комисия. Второ място заема представителен ансамбъл Фолклорика, град София. Съставът получава титлата Абсолютен вице-шампион за 2022 и Сребърен орфей, който ще връчи господин Валентин Халваджиев. Първо място на 12-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2022 печели представителен танцов състав Хемус към община Враца, град Враца. Съставът получава титлата Абсолютен национален шампион за 2022, а златният трофей връчва господин Калоян Николов. Господин Николов връчва и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАП. Ръководителите на състава Геновева Спасова и Валери Спасов ще бъдат удостоени от журито със званието Маестро Академик. Дипломът ще бъде изпратен до община Враца с молба да бъде връчен официално. И така, дами и господа, следва официалното обявяване на резултатите от онлайн версията на 7-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново, България. В онлайн формата на 7-та световна купа по фолклор Велико Търново участваха хорове, вокални групи, танцови състави и ансамбли и индивидуални изпълнители от България,
Полша, Русия, Малайзия, Тайланд и Узбекистан. Преминаваме към обявяването на специалните награди. Първата е диплом за най-малък участник. Това е 7-годишната Емма Захариева от град Перник, България. Емма учи народно пеене в детско-юношески фолклорен ансамбъл Граловче при Общински детски комплекс. Ръководител на малката певица е маестро академик Марияна Янкулова. Аплодисменти за нея! Специалната награда на Еврофолк ТВ е присъдена за танцов ансамбъл Дандак Кенялак към училище за изкуствата в Саварак, град Кучинг, Малайзия. Танцорите са наградени с безплатно заснемане на видеоклип, което ще се осъществи при идването им в България за участие в шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Аплодисменти! Следва да научим и кой е носителят на наградата на зрителите. Това е група Чантория към Асоциацията на любителите на народната култура и Общински културен център Пражаковска, град Устрон, Полша. Поздравления за състава и всички, които гласуваха за него. Журиращата комисия определи трето място за Шохсанан Маматукулова и Буну Холикова от град Кокан, Узбекистан. Дамският инструментален дует е към Държавният институт за изкуство и култура на Република Узбекистан. Двете участнички получават диплом и парична премия от 200 евро във вид на ваучер за участие в световният шампионат по фолклор World Folk. Второто място в крайното класиране на онлайн изданието на Световната купа по фолклор Велико Търново заема група Чантория към Асоциацията на любителите на народната култура и Общински културен център Пражаковска, град Устрон, Полша. Музикантите и певците стават носители на диплом и парична премия от 300 евро във вид на ваучер за участие в световният шампионат по фолклор World Folk. Следва да научим и имената на съставите победители в виртуалната фолклорна надпревара. Първо място във възрастова група до 18 години заема народният хор към детско-юношески фолклорен ансамбъл Граловче при ОДК град Перник, България, с ръководител маестро академик Марияна Янкулова. Хорът е удостоен с диплом и парична премия от 350 евро във вид на ваучер за участие в световен шампионат по фолклор World Folk. Честито на победителите! Във възрастова група над 18 години първо място заема вокално трио Авлига към Народно читалище Пейо Крачолов Яворов, град Дупница, България, с ръководител маестро Райна Христова. Триото е удостоено с диплом и парична премия от 350 евро във вид на ваучер за участие в световен шампионат по фолклор World Folk. Още веднъж честито на победителите, аплодисменти за тях! И така, уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от 7-та онлайн световна купа по фолклор Велико Търново, е време да разберем кои от участниците, представили се на живо тук на сцената на Световната купа по фолклор, ще заемат първите три места за 2022 година. Трето място в присъственият формат на Международната фолклорна надпревара заема ансамбъл Шипония от Тузи, Черна гора. Съставът получава диплом, купа и парична премия от 200 евро във вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk.
второ място в крайното класиране на Световната купа по фолклор Велико Търново се заема от танцов състав Пиринска магия към Народно читалище Просвета 1937, село Марикостиново. Художествен ръководител е господин Валерий Жганев. Съставът става носител на купа, диплом и парична премия от 300 евро в вид на ваучер за участие в Световният шампионат по фолклор World Folk. Носител на Гранд При е младежки танцов състав към фолклорен ансамбъл Родолюбие Кюстендил. Победителят получава голямата купа на форума, диплом, удостояващ първото място и ваучер на стойност 500 евро, осигурени от ЕАФ за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. Наградата получава представител на състава. Ръководителят на младежки танцов състав към фолклорен ансамбъл Родолюбие Кюстендил, господин Васил Василев, е удостоен от журито с званието маестро-академик. Дипломът ще бъде изпратен до община Кюстендил с молба да бъде връчен официално. Уважаеми гости, скъпи участници, много съм радостен и изключително впечатлен от това, което видях на сцената на Старопланински събор и съпътстващите конкурсни програми. И мисля, че напълно заслужено може отново да аплодираме всички победители в конкурсните програми. Искам само да уточня, че конкурсните програми с фолклорен елемент или с фолклорна насоченост обикновено или винаги се правят с идеята за стимулиране на хората, които пазят фолклорните традиции. Така че искам да аплодирате с сърце и с голям поклон всички участници в тези конкурсни програми, защото те отдават изключително много време и своят талант, за да изучават хилядолетните ни традиции, за да могат да бъдат предавани на следващите поколения. Нека да им благодарим. Официално закривам 25-то издание на Старопланински събор Балканфолк, 12-то издание на Националния шампионат по фолклор и 7-то издание на Световната купа по фолклор. Да ви се честити и ви очакваме отново следващата година.